Здравейте! Днеска искам да ви представя разопаковането на един пакет, който ми дойде току-що от Хонг-Конг. Става въпрос за безжичен звънец с Wi-Fi, който за мен лично ми беше изключително необходим, поради това, че единственото, което имам като кабели, отиващи надолу към вратата, е един двужилен кабел за звънец. Исках да вкарам малко технологии. Това, което намерих като решение в интернет, беше този безжичен звънец. И хубавото, което е при него, че му трябва само електрическо захранване, а всичко останало става чрез безжичната връзка в дома ви. Wi-Fi. Цената на устройството е някъде към $75. Го взех, така че не е нещо, което човек да не може да прежаля. Е Smart Doorbell, съответно. Модела е H264. Както виждате, лесна инсталация, безжична свързка с Wi-Fi на BGN EAC, Peer-to-Peer Cloud Recording, има съответно записване в облака и така нататък. Wireless Unlock, безжично отключване на вратата, което за мен беше важно, тъй като няма как да комуникира самото устройство с къщата и с електрическите брави, магнитните брави, които смятам да сложа. Така че нека да видим с какво идва това устройство. Така, инструкция за експлоатация и две отделения. В едното отделение има кабел захранващ за устройството, връзка, която да се вкара и да служи като връзка с интернет, който също може да захранва и самото устройство през интернет кабела. Ето как е конектора, който служи и за захранване. От едната страна вкарвате захранването, от другата страна вкарвате вашата интернет връзка, която е кабелна, и в крайна сметка това, което получавате, е интернет плюс захранване, което включвате към този кабел и съответно към самото устройство. Какво ще получаваме? Командно устройство за вашите заключващи магнитни брави на вратата, което ще комуникира безжично с самото устройство, с което разполагаме. Различни захващащи болчета, винчета и допълнителни устройства. И разбира се, съответно и самото захранване, което в случая е, може би ще се види така, да, в случая е така 0,35 ампера, 12 волта, не, напротив, 12 волта, прав ток 1 ампер изкарва това захранване. В това отделение има само залепваща тиксо за гърба на устройството, когато го слагате в мястото, което сте определили за навън. И разбира се, самото устройство. Друго няма. Самото устройство така. Значи това е самия звънец, който трябва да поставите отвънка на вратата си. Както го виждате, опакован в алуминиево фолио
пластмасова кутия. Да ви кажа честното, мислех, че е алуминиева или нещо такова метал, когато я поръчвах, но се оказа, че е пластмасова, което не е пречка, тъй като това е само външната обвивка. Важното е, че плочката, която ще натискат, и самия бутон са от метал. Останалата част на корпуса също е пластмасова. Виждате дупки за захващане, за закрепване и отзад съответно ID код, захранването, копче за ресет, основната букса и това тук трябва да е вече грил за охлаждане и всичко останало на устройството. Значи самото устройство, както е показано, на самите инструкции не пише колко пикселова му е камерата. Това, което по мое разбиране е, че мисля, че беше някъде към 5 пиксела или нещо такова, което с подобрено нощно виждане и така нататък. Защита от дъжд AR44 и така. Това е разопаковането на устройството. Както го виждате, това ще бъде в сглобен вариант и ще стои на самата врата. Когато стане самото поставяне, ще направя едно клипче за това как работи и по какъв начин и дали ми върши работа съответно. Всичко хубаво и лек и приятен ден!